И здравейте, приятели! Днеска съм Килър БГ2 и днеска реших да направя топ 10 клипче. Да, ще се видим след кратката паузичка. И да, днеска реших да направя топ 10 а, топ 10 на най-добри оръжия. На 10-то място съм поставил Калашников, автомат Калашников, която е автомат. Стреля бързо. Такова, как ще е. В пълнителят може да се поберат максимум 30 патрона, което според мен е доста мощно оръжие. Да. Това оръдие, както ви казах, е автомат и доста често се използва в войни и такива работи. Сами може да видите какво представлява калашникът. Тук ви го показвам сега. И да, нека да преминаваме към номер 9. Да, на номер 9 реших да поставя електрическия трион, тъй като той не е като оръжие, той е просто като като инструмент. И да, сами може да видите какво представлява. Според мен е нещо като оръжие, защото може да направи доста голяма щета на човек. Или пък да отреже доста бързо нещо. Всякакво. Но все пак ние също имаме електрически трион. И да, нека да преминаваме към номер 9. И да, на номер 10, на номер 8 реших да поставя въздушната пушка, която не може да убие човек, но можеш само да го нарани, но принася доста голяма щета, което е доста. Мен самият не са ме застрелали с въздушна пушка, защото щях да бъда в болницата. И да, един мой приятел на баща ми има въздушна пушка и да. Тази въздушна пушка, нека да ви кажа още повече за нея. Въздушната пушка преди се използвала доста, защото е нямала смисъл, принцип не е трябвало разрешително за нея, сега трябва позволително и да, за жалост. Но вие може да си въздушна пушка, ако сте по-големи, аз съм само на 10. Ако сте по-големи към 20 години, 24, може да си купите въздушна пушка, тя е само 50 или 100 лева. Гледал съм в Google и нека преминаваме към номер 7. М4 е едно доста силно оръжие, то е доста мощно, така да го кажем, и за това заслужава позиция номер 7. Да, то стреля бързо и е автоматик, както вече знаете и сте разбрали. Да, това представлява М4, М4. И да, нека преминаваме към номер 6. Базуката е едно доста мощно оръжие. Това оръдие е с експлодиращ снаряд, а именно ракетите, което е доста опасно оръжие и е на номер 6 поради това. И сега ще се питате, ама защо е на номер 6, не заслужава ли номер 4 или пък номер 3? Защото има по-силни оръжия от базуката, като например, не знам, но ще видите по-надолу в класацията. Да, нека да преминаваме към номер 5. Помпата още е известна като пушката. Помпа е доста мощно оръжие с доста мощни снаряди. Така че това оръдие има максимум 7 патрона в пълнител. Не знам. Правете ме долу в коментарите, ако съм го казал грешно. И да, не дейте да хейтите. При всеки изстрел трябва, когато изстреляте веднъж, нали, има едно
затърпане и то да, то май стоеше, да, стои напред, дърпате го назад и пак напред и пак стреляте. Ако стрелнете без да сте го дръпнали и вече сте стреляли, няма стрелне, сори мотори, но аз само ви го казвам и нека преминаваме към номер 4. Номер 4. Ядрени снаряди. Ядрените снаряди са едни като гигантски огромни ракети и причиняват доста щета, както може да видите ето тук. Тук само ето го и самата самият резултат от ядреният снаряд. Така че това е забранено оръжие във войната или не е точно забранено, но са обещали, че няма да го използват и да, не преминаваме към номер 3. Отровните патрони с диоксид и такива работи са строго забранени за използване, но има и по-тежки. Тези, които се забият в тялото ви, не просто се бият, пускат патроните и излизат, а се забиват в тялото ви и просто почват да разтварят се и почват да обикалят на различни части от тялото ви, започват да обикалят, пускат отрова и това е сериозна смърт. Нека преминаваме към номер 2. Както всички знаем, че има в игрите и в реалния живот самонасочващи се куршуми или патрони. Тези неща са много опасни, защото засичат вашата топлина или студ, както искате да го наричате, вашата топлина и ви засичат и започват да ви следят. Освен ако не залегнете много бързо и отзад има някаква стена, някак си да ви пропуснат или да излезнат извън обсег, това е много трудно да избягате от един такъв и е сериозно опасно. Затова е на номер 2 и не е оръжие, просто е снаряд и пак ви казвам, че е много опасно. И нека преминаваме към номер 1. Под номер 1 се нареждат нърф оръжията. Не, шегувам се, хора, как ще са нърф оръжията, бе? Те са най-здравите оръжия. Се нарежда снайперът, а именно защото снайперът е към 5 с някъде около 10 или пък 20 км в час на изстрел. Този изстрел с 20 км в час може да убие човек. Примерно, ако един човек е на 1 км от човек, който стреля с снайпер и човекът, който стреля с снайперът, се прицели в него и стреля за поне 3 секунди максимум, куршумът ще успее да го убие. Това е най-сериозното оръжие в нашия лист и за това по-точно е на първо място. Така, нека се принесем към номер 0. Номер 0, хора, няма, но това е под бонус и да, няма никакъв бонус, но все пак надявам се класацията да ви е харесала и аре, чао, чао!